1.8 турбо. Чакай. Ще го питам дали искаш да пускам. Чакай. Как няма да е? Да не се завърка. Искате ли да направим един старт? Ама с този диференциал за варение. Добре. Отдолу лада ли е вътре? Лада е, да. Моркова. То с Golf Cafe GTI ли? Да, това е 50. Абе. Знам миленци. Аре, Морков! Няма такава. Владе, бе! Ема трудно. Ето още извън се окопче ми на център, стоя хелперка. Бах, то ти не са ли АБФ този колф, бе? АБФ е, не са ли да. АБФ? Може да е на газ. Я съм на газа. Ще му опука здраво. Харесвато. Ще му опука здраво. А на бензин върви ли само на газ? Трябва да с инжекция да направим. А си гледам с приготвя разни хитринки Да, само. компютри всичко има. Със сигурно няма да ме да старт и тръгва. Въпреки че аз с тази школа няма никакъв шанс да се пускам.